Сенките в огледалото. София живееше сама в старата си семейна къща, където всяка стая бе изпълнена с антики и спомени от миналото. Един ден тя намери старо огледало в таванската стая, покрито с прах и паяжини. Реши да го постави в спалнята си, без да подозира за тъмната му история. Вечерта, докато се приготвяше за лягане, София забеляза нещо странно в отражението. Въпреки че стаята беше празна, зад нея в огледалото се появи сянка на човек. Тя се обърна рязко, но в стаята нямаше никого. Реши, че умората й играе лоша шега и отиде да спи. На следващата вечер сянката отново се появи, този път по-ясно, като очертание на жена, която изглеждаше идентична на София. Жената в огледалото не следваше движенията й, а вместо това се взираше директно в очите и с празен студен поглед. Когато София се приближи, образът в огледалото изведнъж излезе от него и застана точно пред нея, приемайки формата й. Това същество беше перфектен имитатор на София. То започна да имитира гласа й и да се движи като нея, но винаги с едно тягостно, зловещо присъствие. София избяга от стаята й и никога повече не се върна в нея, но имитаторът й остана, все така дебнещ в огледалото, чакайки моментът, в който ще може да заеме нейното място. Неочакваният гост. Мария живееше в малък апартамент в града, когато една вечер някой почука на вратата. Беше нейният приятел, Иван, който тя не бе виждала от няколко дни. Той изглеждаше малко по-различен, по-блед, със странен израз на лицето. Но Мария го покани вътре, мислейки, че просто е уморен. Иван не говореше много и изглеждаше дистанциран, но Мария не обръщаше внимание. В един момент той започна да задава въпроси за личния й живот, които я накараха да се чувства неудобно. Това не беше характерно за него. Мария опита да промени темата, но Иван просто продължаваше да изучава с празен поглед, който я караше да се чувства все по-неловко. Когато се опита да му каже, че е време да се тръгва, Иван просто се усмихна студено и каза: "Никога не съм се тръгвал, Мария." В този момент телефонът ти извъня. Беше Иван. Той беше в болницата след инцидент, далеч от апартамента й. Мария се ужаси, осъзнавайки, че съществото пред нея не е нейният приятел, а нещо много по-зловещо. Тя се опита да избяга, но съществото я последва, шепнейки с гласът на Иван: "Вече съм с теб." Гласовете в гората. Две приятелки, Ана и Катя, решиха да изкарат уикенда в малка хижа в гората. Мястото беше изолирано, без телефонен обхват и с ограничени удобства, но те бяха развълнувани от перспективата да избягат от града. Първата вечер, докато седяха около огъня, Катя излезе навън да вземе още дърва. Ана остана сама в хижата, но след няколко минути чу гласът на Катя, който я викаше от гората. "Ана, ела, трябва да ти покажа нещо." Гласът беше тих, но ясен. Ана излезе навън, но не видя никого. В този момент Катя се появи зад нея, носейки дървата и я попита: "Защо стоиш там, Ана? Ана беше объркана. Нали ти ме извика? Попита тя Катя и я погледна изумен. Аз никога не съм те викала." Отговори тя. Обезпокоени, двете се върнаха в хижата, но през нощта гласът на Катя отново започна да зове Ана от гората. Този път обаче се чуваха и стъпки около хижата. Сякаш някой се приближаваше. Когато накрая двете момичета погледнаха през прозореца, видяха фигура, която приличаше на Катя, стояща неподвижно в сенките на дърветата. Фигурата се усмихваше странно и продължаваше да вика Ана с гласът на приятелката й. Паникьосани, момичетата се заключиха вътре, но странното същество не спираше да имитира, опитвайки се да ги примами навън. На следващата сутрин фигурата изчезна, но гласа остана в съзнанието им, преследвайки ги дълго след това. Никога повече не се върнаха в онази гора, но винаги помняха страшната нощ, когато се срещнаха с това нещо, което се опита да ги замени.